Здравейте хора! В днешното видео ще видите как аз и НОПГ правиме обир на магазин, след което имаше тежка престрелка с полицаите. За жалост ни убиха, защото бяхме прекалено малко, бяхме само 3 човека, те бяха 13 полицая. Но все пак бутнахме една голяма част от тях и да, приятно гледане. Но все пак, минавам да ви кажа, че тези пичове зад мен бяха просто пичове. И сега, приятно гледане. Го голфами. Така, да бе, ще оставяме тук. Ние с шофьора ще отидем. Шофьор, качи се. Не, всъщност, колега, ти ми трябва за малко. Добре. Защото мислех да отида направо да изтегля парите. Виса. Изчакай. Провери в Изчакай. багажник. Да. Чакай. Както можеш да забележиш, има богат избор на предмети за изтезаване. Оръжията със сигурност не са най-добрият ни вариант, тъй като няма да е толкова мъчително. Предлагам с бухалки, както можеш да забележиш, имаме и брадва, обаче чрез брадва прекратяваме живота прекалено бързо, както и чрез захарната близалка, която забележа. Снежните топки също са вариант, обаче в момента те са на изчезване в този град и са един вид защитени, не толкова често срещани, затова може да не се използват. Да. Другия вариант е даваме хапчето морфин под претекст, че това е хапче, което успокоява и помага на имунната система. При наличието на морфин в твоето тяло започва да се вие свят. Когато започва да се вие свят, тя реално няма да разбира на кой свят се намира и може да използваме момента за изтезаването и чрез бухалки. Да, така, понеже аз ти казах, че съм подготвил всичко, ще ти покажа какво съм подготвил. Погледни отзад. Така. Помислих за... Чакай. Чакай. Ела в жабката са, забравих, че съм ги оставил в жабката. Май си. Така, предвидил съм точно за изтезание. Имаме палка, имаме бухалка. Също така, можем да пускаме електрошок в тяхното тяло, когато поръчителката поиска, ако нещо кажат навярно. Имаме и белезници, за да вържем тези, които ще бъдат отвлечени. Бронежилетките са само за нас при крайен случай. Имаме и морфин, специално предвидени един за тях. И оръжията, които са точно в крайни случаи. И аз ще дам пистолет на поръчителката да ги довърши. Ще ги заколим, ще ги смеляме. Добре. Така, решете къде е, защото тя иска, ако е в града, да ги погребем и аз ще предложа, други варианти. Ако е тук, примерно да ги удавим на дъното на морето или други различни варианти. До Гроув Стрит има едно място, като... Не знам как да го кажа. Може би някаква работилница е било преди, не знам. Да, говорим за едно и също място, дето има едно много тъмно ъгълче. Да, отиваме там и когато решиме, че вече може да свършим с тях, изкарваме ги отвънка и на 10 крачки ни е водата. Да. Ако желаете, може да накараме шофьора да ни закара до там, за да погледнем по-подробно дали това ще е перфектното място. Шофьор не мисля, че ни трябва за сега. Трябва или не ни трябва? Не ни трябва, по-според мен. Вас кой ви трябва, добре, аз съм съгласен да си карам колата сам. Аз му По време на обир, добре, може да ни потреба, примерно, ако сменяме автомобил или нещо такова, но така, ако отиваме до някаква дестинация... Стана въпрос за обирите. Просто в момента се възползваме с цел да видим как се представя. Аз му имам номер всичко, така че... Добре, отиваме ли? Ако искате. Боже, всичко. Добре, а кога смятате, че лицата могат да се появят?
Сестра и в момента може ли да се появи на граница смисъл? Не знам, трябва да говоря с нея. Даже не мисля, че има опашка на границата. Ма не съм сигурен. Не знам. Преди малко имаше. Говоря И ли сега с... ще има. Сигурно сме. Говорете с нея. Добре. В такъв случай, ако има възможност да дойде, ще е перфектно. Колеги, там има. Момчето бе. Момчето се хвърли. От гара. Когато имате готовност, Трябва да изчака момента, в който и двамата са в картел. когато имате готовност, моля се обадете. След намирането на камионите обаче ще ми се наложи да ви оставя с цел да намеря заложник и да извърша обир. По-добре с бомба. Не разполагам с бомба. Аз имам 2 бомби в един багажник. Де да гледаме сградата, където ще има. Стой. Вали се. Май. Да, са два бомба. Чакай да проверя дали са отключени, ако не да вземаш перц. Дайте на оръжие за всеки случай, Единият е ако има някой. отключен, виж предния. Бомба. Тръгваме. Страхотно. Аз Има ли имам охрана? бомба в багажник. Няма охрана, перфектно. Добре. Щом разполага с бомба. Не, намери някой заложник. Добре. Да, знаете, аз ще давам активна комуникация по радиото, когато наближа особено района. Добре, аз вземам позиция. Споделете какво е вашето мнение, да забавя повече полицията или веднага да дойда при... Не веднага, обаче не и да ги забавиш прекалено много. Добре, ще направя едно-две кръгчета от този район и ще дойда към вас. Я дай напред, за да видим колко голяма част от улицата се покрива. Значи ще трябва да бъдеш малко по-насама към мен, фактически. Да, стих се. Да, нещо е така. Аз като сляза ще имам... Другия вариант, знаеш ли какъв е? Да седиш под ъгъл. В смисъл... Чакай, мръдни дай напред. Единственият проблем, че нема живо биле, нема кой Е така. да взема за заложник. Да, и това е Да, добър и аз вариант. посляза и отиваме тук и почвам да ги стрелям. Добре, така ще е. Вие хубаво се нагласите, обаче нема живо биле, няма кой да вземем за заложник за момент. Все някой ще намериш. Обикали, ако... Ще отпред те да не ме видят в началото през оградата и аз просто да мина отзад да ги гърмим после. Буквално, когато минат, примерно, 3 патрулки, запушваш ти. Защото повече от 3 патрулки няма да минат аз като запуша. Останалите ще дадат назад или аз не знам, така че няма смисъл да чакаш. Видиш ли, че и третата патрулка минава, веднага газ. Даже след втората патрулка може да тръгнеш, да изчакаш да мине третата патрулка. Защото предполагам, че ще Минаха почти 2 минути от началото на обира, все още няма полицейски екип. Добре. Вече може да се запътваш насам, според Да, мен. да, аз съм Бивам приготвен. към магазина за дрехи. Само ще ти кажа, като дойдеш в уличката се изсили малко повече след завоя фактически, за да можеш да вземеш някаква преднина. Свивам към моста. Първия свален! И един дясно ли хеди. Къде е другия? Тук! Свален, още един, давай!
Още един свален тука! Бягам. Бяга. Един бяга. Свалил съм половината. Катера се на покрив. Единият е на моста, иска да ме убие. Падна. Фак. Де, Какво стана, бе? че... Знаеш ли какво? Щом искаш да го поемеш, ти сега ще напишеш доклад. Ти хубаво, чого би взема оръжията, взема Боб Марк, ако е имал Биг Диговете, аз да пишем доклада, дърпайте се оправи с него. Аз ще ти кажа какви неща има в него, ще ги опишеш в доклад. О, да бе, гледа си работа. И защото остават много- за тебе тия работи, Вижи, дърпай. Защото много зор дава. Ще сега питай, ако искаш питай монката, брат. Щом главен Те полицай така ти се каже... стрелят. Ти не си главен полицай! Мога и доброволно. Няма Няма ще трябва да проблем. ги чакаш до дъра, че... Добре. Какво? Викам добре. Добре, сега ще трябва да изчакате малко тук. Добре, моля да ме отвържете поне. Добре. Само... Обещаш да стоиш на място? Да. И така приключи цялата ситуация, защото няма как аз и моите колеги да ги убием 13 полицая, понеже ние като бутнахме повечето, даже да не кажа всички, те се съживиха и си викнаха колегите и продължиха да ни стрелят, като аз умрях, защото ме убиха. Уби ме полицай, който съм сигурен, че съм го убил и беше доста зле. Като цяло, да, това е. Много съм разочарован от полицията в Нью Карпи. Ще има отмъщения, запомнете.